страха, можеш ли да кажеш, че това е правено от бели или пак познатото? На майотеката си взели. Респект се не взима, респект се става, защото музиката винаги ми е такава, че когато я чуеш да се разплачеш, а ходейки ще те накарам в ритъм да крачеш. Кажи дали си чувал нещо подобно, здрав инструментал и рапиране злобно. Ще можеш ли да устоиш или ще станеш и ще крещиш докато се схванеш? И кой нормален не би откачил, за да се кефиш на това не е нужно да си пил. А мен пита направо ме тласка, да пея, а тук да ми пляска. Тук сме да отговаряме на всякакви въпроси, защото някой беше казал, че сме много гръмжета. Карат хората да се страхуват, но винаги всичките да могат да ме пуват. Няма ли ми за маса, една студа на гласа, качеството ми е от класа. Аме и музика, респект прави музика. Няма ли ми за маса, една студа на гласа, качеството ми е от класа. Аме и музика, респект прави музика. Тук сме да отговаряме на всякакви въпроси, защото някой беше казал, че сме много гръмжета. Карат хората да се страхуват, но винаги всичките да могат да ме чуват. Дръпни са останата професионал от лапа, въса ми влиза с фриза, монализа в хип-хопа. Четири неща ме пасят от баналност. Знам какво е лад, гама, метал и тоналност. Респект не взима, респект произвежда, устата ми стреля без да презарежда. Дръж си до унелите, махни си до затора, дай газ на звука да спука радиатора. Рима купешка, смешка, българския хип-хоп е шахмат с пешка. Върни ми надеждите, че музикален изпълнител ще побие без да си изгубя вежите. Респект не копира, респект окупира, гордостта ми е от НДК до панаира. Не колоните, сърцето ще ти се тресе, музиката ми е 3 метра, ти си един от 70. Тук сме да отговаряме на всякакви въпроси, защото някой беше казал, че сме много гръмжета. Карат хората да се страхуват, но винаги всичките да могат.